Приятели, продължаваме с поредицата за училищата в Перник. Това е едно от най-легендарните училища в Перник, Юрий Гагарин. Невероятна сграда с огромни 3 двора направо има. Тук е футболно, там отзад има още един двор, има гора отзад и тук отдолу има баскетболни игрища и волейболни, но вече всичко е запустело. Футболното игрище е огромно. Тук може би има хора, които имат огромна носталгия. Ето на тия тук футболни игрища. Ето го Юрий Гагарин училището. Вижте за каква сграда става въпрос, хора. Уникални орнаменти, колони. Тук на тази врата едно време сигурно много голове имало, но сега е всичко в трева. Има гора наблизко от училището. Отзад още едно огромно пространство. Вижте, приятели, тук имало безброй баскетболни игрища. Сигурно има 10 коша за волейболно игрище. За няколко волейболни игрища. Но за жалост отдавна е приключило това. Юрий Гагарин. Училището може да е вече пусто, но още има аура и се усеща някакси, че тук имало минало с много яки моменти и преживявания и спомени и носталгия. Игрището за футбол тук сигурно има безброй много спомени. То е доста големо, сигурно мога да играят около 7 на 7, може би спокойно. Още се усеща тук, въпреки че училище е затворено, още се усеща невероятен вайб, който много хора могат да си така припомнят и да им остане приятно чувство от това училище.